Само при ключи при отказване. Тук го приемем държане, защото той ще казва сам, няма бъде. Говорим, че да, диши. Малка е, защото не съм да държа. Тебе речи на вкус. Сърфи. Учаваме, да? Си мат. А така, тецки, що никой не прави тецки нормално? Много е яко, много. Не ги знае. Видяйте Роси как падна с тецки на икон. Супер лесно представим. Браво! Е, това е тия неща са ви пресни, пробвайте ги. Трябва обаче да го дръпнеш. Гол! Мате! Ай, горе! Тъда тия път знаят. Ай, 4 секунди. Аджи, как? Е, тази истина. 5 секунди. Диша, бе. Никой не пробва моя нагия. Ще му пуша това назад коло. Само аз.